Ще играем на Subway Surf и сега ще играем. Току-що се изтеглих и ще може да си направим рекорд. Обаче сега ще ви покажа един трик. Така, това не беше много трик, всички го знаят. И аз вече току-що влязох в YouTube. Това ми е първия клип. И ето взимаме първата буква на топ. И ето скочихме. Сега ще може да вземаме с магнита всички парички. И ето на топ втората буква. Топ О. Ето. Тук влязохме в една зала и смятам да направим едно нещо, което е много яко. Не много яко, но аз съм я играла и преди. Колко печелим? 1000. Сега ще играем пак. Ето. Тук как бягам. И тук имам стик за селфи, но не става много на леновото. И сега ще видим как